Чудили ли сте се някога как работят микровълновите и дали наистина са вредни? Всяка микровълнова фурна работи чрез радиовълни и по-точно казано електромагнитни вълни. Основният компонент се нарича магнетрон, който чрез трансформатор преобразува стандартните 220 волта в едно домакинство до близо 4000 волта и го превръща в радиовълни с различни размери. Най-вече те влияят на водните молекули, които започват да треперят и създават топлина чрез триене, което е и причината микровълновите да нагряват храната отвътре вместо по повърхността й, както традиционните фурни. Посоката на вълните в микровълновата е по-силна на различни места, затова подложката се върти, така че храната да бъде затоплена равномерно. Много хора вярват, че храната затоплена в микровълнова може да съдържа радиация или да бъде опасна. Но това е само мит. Микровълновите са неионизиращи, което означава, че не могат да разкъсат атомни връзки и да направят храната радиоактивна. Те само предават енергия, без да променят структурата на храната по вреден начин. И друг мит също е, че микровълните остават в храната. Храната се нагрява от движението на водните молекули, а не чрез поглъщане на радиация. Но има все пак нещо много важно. Някои пластмаси отделят вредни химикали, които вече може да се смесят с храната и да бъдат вредни. Затова внимавайте, ако използвате пластмасови съдове, дали са подходящи за микровълнова.